Репортер съм, батко! И норм Много добре изглеждате, много сладка лилава шапчица имате. Не, аз просто идвам да определя аванс, заплати и т.н. И ходих да подавам това, защото някои фирми са събрани на една улица и няма... Много сте красива, вие сутринта станахте и си направихте туалет, много приятно. Не съм доволна и аз от центъра, нито пък желая удобствата му условията. Кажете, вие ще си смените ли номерата тази година? Аз искам да се върна там, откъдето съм дошла. От покрайнините на моя дом е по-скъп, когато е беден, не с такива изискани удобства и условия, не живее никой. И въобще липсва живота на едно общество, най-официално. Пред мен или останалите, ако тръгнем така се ангажираме, амбицираме, то на Западна България и областта населението много е прецизно и липсва. Изморено, изтезавано, субиди, разлика няма. Дали съм аз или останалите. Въобще в моя район, където са, от подлеза нататък. Вие с какво се занимавате? Аз се занимавам касиер на реклама София, магазин София и въобще. Хората са стигнали до заешки трохи, плюс ще останат чисто горе като манекенските кукли и т.н. въобще. Имат нужда. Като манекенките. Да, поръчки и заявки. Аз Петрола представям, защото той много работи, а пък няма нищо пред него, нали? Това е истина. Хванало е радиацията.